Ти горе долу отзад, мисли добре. Какво? Какво правиш, ма? Какво прави човек? Какво става сега? И бътма на балкона. Немам. Еми така е, какво да правим? Ти пиян ли си? О, пиян, залян от любов. Браво. Айде, Аз готвя на балкона. Гости си. Тук правя кексове, мексове. Радвам се сега. Има хапи кучето. Що ще хап? Нахапама отзад. Отзад ли? Добре, сега, затворен. Горе си. Майка ти ли е там? Не, приятел. Дай ми да чуя майка ти. Не съм у нас. Нищо, дай ми. Как като не съм у нас? Как да ти я дам? Искаш ли да говориш вътре? Има май. Искаш ли да ми говориш навътре? Чакай, че ще паднем през балкона заради. Мария! Слушай, бе? Чувам те. Айде, после ще се бавя, че малко. На ти виня. Добре. Какво правиш, бе, мило? Как е? Какво правиш? Чакай, че паднах на един килим. Пияна ли си? Не съм пияна, аз съм такова. Какво си? Аз съм пияната тояга. Айде се забавляваме, искаш? Айде, идвай. Да се правим диджи-биджи. Айде. О. Какво ма? Айде, идвай. Айде да къде? Някъде там. Добре. Идваш. Айде, че имам работа. Чао.